Искате по-добър живот, обаче нещо не се справяте, най-вероятно защото разчитате на мотивация. Мотивацията е една от най-големите лъжи в интернет. Нищо не се изгражда с мотивация, просто ви лъжат, за да се чуете какво не ви е наред, да си купувате хапчета, да правите това, да правите онова. Всъщност всичко ви е наред, но ви липсва дисциплина. Това не значи, че мотивацията не може да бъде полезна. Напротив, с малки трикчета, а не с една голяма мотивация, която ви мотивира за 20 минути и после приключва, може да си направите ежедневието супер дисциплинирано. Аз използвам мотивацията допълнително към дисциплината, но трябва да знаете разликата. Нито една операция, корекция или грим на света няма да ви даде толкова самочувствие, колкото дисциплината. Затова днес ще си говорим за дисциплината и мотивацията, как да ги различаваме, как да си помагаме с мотивацията, а не да си вредим, и как да спазваме дисциплина, т.е. да си държим на думата, да спазваме обещанията към себе си, а не toxic positivity или hustle culture или някой друг тренд, който ни кара да мислим, че дисциплината е токсична. Мозъка винаги търси комфорт, казвала съм го 1000 пъти, пак ще го кажа. Вие няма да свършите нищо в комфортната ви зона, но мозъка ви винаги ще се опита да ви постави там. Започвам с това, защо не може да разчитаме на мотивацията. Тя е просто средство, което да ни помага, а всъщност трябва да разчитаме на дисциплината. Кога последно бяхте мотивирани? Дали сте били мотивирани, когато наскоро сте видели клипче в социалните мрежи за някакъв успех и вие сте си казали: и аз мога така? Може би сте прочели книга за някоя много вдъхновяваща история или сте гледали картинки в Pinterest. Дори може би от някои от моите клипчета сте се мотивирали. Искам да ми отговорите честно, колко дълго продължи тази мотивация и накара ли ви да направите нещо? В какъв момент мотивацията спря? Когато спряхте да гледате клипчето и преминахте на следващото клипче, когато след 2 дни забравихте какво пише в книгата, или когато емоциите ви се промениха. Може да ви е дошъл цикъл и да нямате енергия. Може да се е сгромолясало нещо друго в живота ви и да си кажете: ох, пак на мен. А може би дори изобщо не сте стигнали до този момент и емоцията ви се е променила с следващото нещо, което сте видели. Мотивацията е емоция. Всички знаем, емоциите са нестабилни. Аз съм супер емоционален човек, променям си емоциите по 50 пъти на ден. Някои жени не са такива и не са точно стереотипа на жената. Но в крайна сметка всички имаме хормонален цикъл и малко или много, дори да сте супер неемоционален човек, в някакъв момент ще сте си променили емоциите, поне заради хормоните. И днешната тема е един от най-задаваните ми въпроси и като цяло една от темите, за която си говорим най-много с моите приятели. Как да имаме мотивация постоянно, а в моментите, в които нямаме мотивация, как да бъдем дисциплинирани, за да продължим да си подобряваме живота. Добре дошли в моя канал. Ако сте нови и още не сте се абонирали, сега е времето да го направите. Тук си говорим за това как да подобрим живота си във всяка сфера. Независимо дали ви липсва нещо в работата, дали искате да отслабнете, дали искате да се стегнете, дали нямате хобита или имате някакъв проблем, примерно с социализацията. Тук си подобряваме живота, защото искаме да бъдем по-добри хора, искаме да бъдем възможно най-успешни. Ако по цял ден седите в социалните мрежи и гледате мотивиращи видеа и мислите, че така ще се мотивирате, много се лъжете. Социалните медии продават чувство. Social media креаторите знаят, че те разчитат на чувство. Те искат да ви накарат да почувствате нещо, а чувствата, както знаем, са нестабилни. Ако някой разчиташе на мотивацията, просто нямаше да свърши абсолютно нищо. Защото в момента, в който започнете да вършите нещо, започнете да се чувствате дискомфортно. Тогава това чувство на мотивация се заменя с дискомфорта, съответно мозъка ви кара да спрете да го вършите. А когато говоря за дисциплина, нямам предвид да бъдеш като войник, да се самонаказваш или да се трепеш до перфекционизъм. Често виждаме много крайни неща за дисциплина от мъже. Мъжете и жените наистина се мотивират много различно. Можем да вземем тук-там някой твърд урок от тях, но за жените мотивацията най-често е това да имаш доверие на себе си, че можеш да разчиташ на себе си. Да правиш нещата въпреки емоциите, независимо как се чувстваш в този момент. И да знаеш каква е твоята самоличност, какъв човек си ти. Истинската дисциплина се учи, когато спреш да преговаряш със себе си всеки ден. Буквално всеки път, когато казваш на себе си: ще започна утре, ще започна от другата седмица от януари, учиш мозъка ти, че твоята дума няма стойност. Тук идва частта как реално можеш да си изградиш дисциплина. Първото и най-важно, спираме да чакаме правилното чувство, правилния момент, знака от Господ или каквото и да е.
Няма магически знаци. Действието идва преди чувството. Преди мотивацията. Много често мотивацията идва след като си започнал. За мен е много важно да спрем да чакаме правилното чувство. Да, има моменти, в които нещата наистина се усещат по-правилно, но тези моменти са запазени за нещо по-голямо. Ако искате да имате мотивация, да правите нещата, малките неща, които ви правят по-добър човек, да работите повече или да работите работа, която искате, да отслабнете, да се стегнете, да имате повече социални интеракции, да имате повече приятели или каквито и да е други цели да имате. Това са малки неща. Може в правилния момент да ви дойде най-добрия приятел, но вие първо трябва да се научите как да започнете да излизате навън, за да стигнете въобще до този приятел. Може в най-правилния момент бизнеса ви да се изстреля и да направите най-правилното нещо. Обаче вие първо трябва да го започнете този бизнес и трябва да го докарате до някъде. Може в правилния момент гаджето да скъса с вас и вие да получите най-голямата мотивация, за да имате най-якото тяло. Обаче по-добре първо да започнете да тренирате. А когато става въпрос за изграждане на тяло и ядене, тук най-вероятно няма да има правилен момент, вие просто трябва да започнете. Аз съм фенка на просто започвам. Няма значение дали е сряда, дали е събота, дали е неделя или понеделник. Няма значение дали е края на май, дали е началото на юни, дали е януари или е септември. Искам го, започвам. Това е. Няма преговори повече със себе си. Тук, за да започнеш по този начин, имам задача за теб. Искам да седнеш сама със себе си, без телефона и да си помислиш един час какво искаш да правиш. Какви са ти целите? Ако ти се струва страшно да останеш със себе си и да мислиш за целите ти, защото до сега не си ги постигнала и изпитваш едно такова негативно чувство, свързано с тях, тогава направи нещо, което ще те накара да се отпуснеш. Направи си чаша чай, направи си матчата. Ако имаш вана, направи си една вана. Дори да си сложиш само една маска за лице и да го приемеш като self-care, така ще излъжеш мозъка ти, че си релаксираш докато го правиш. Следващото нещо е да разбиеш нещата да бъдат толкова малки, че да не можеш да се провалиш. Искаш да започнеш да качваш в социалните медии. Окей, започни с 3 видеа. Направи 3 видеа. Искаш да започнеш да тренираш, но те е страх да ходиш в фитнеса или все още не можеш да правиш едночасови тренировки. Окей, има 15-минутни тренировки в къщи, за които не ти е нужно нищо, освен постелка, даже за някой не ти е нужна и постелка. Дисциплината се изгражда върху мотивация, затова докажи на себе си, че можеш да направиш нещо. Дори да е нещо малко, абсолютно не се опитвай да започваш с огромни неща, освен ако не си такъв тип човек. Просто няма смисъл. Малко по малко ти ще докажеш на себе си, че можеш да бъдеш дисциплинирана. Малко по малко ще докажеш на себе си, че може да ти се има доверие, че ще направиш това, което си обещала. Тогава ставаш истински дисциплинирана. Тогава мотивацията е постоянна. Защото когато всеки ден доказваш на себе си, че ти можеш, че ти си държиш на думата, ти винаги имаш мотивация. Следващото нещо е създай си среда, не дей да разчиташ на волята ти. Волята на едни хора е много по-силна от волята на други и ако си от тези, които нямат воля, просто не дей да разчиташ на нея. Аз съм от тези хора, аз абсолютно не мога да разчитам на волята ми, защото тя е нулева. Аз винаги ще избера да правя по-комфортното ми нещо. Затова разчитам на това да познавам себе си, да знам какво ми помага. Пример ви давам, аз не мога да работя с телефона при мен. Просто аз толкова съм свикнала да го отворя и да започна да скролвам. Дори не се осъзнавам как го правя, не мога да се спра да го правя. Затова имам приложение, което ми блокира другите приложения и така не мога да си отворя социалните медии колкото и да искам. Ако искате сутрин и вечер да си лягате без да виждате телефона, окей, сложете го в другата стая и си купете аларма. Ако искате да отслабнете, но нямате време за готвене, окей, започнете да си правите meal prep-ове. За тези, които са гледали видеото за отслабване, там ви разказах точно как да се мотивирате да започнете да отслабвате, ако сте човек, който няма воля, като мен. Например, аз сега съм стигнала килограми, в които вече не мога да си позволя да ям абсолютно всичко. Сега трябва да обърна повече внимание на макросите, да ям повече протеин, да ходя на тренировки с повече тежести, да правя повече кардио. Съответно, вече не мога да си позволя да ям абсолютно всичко. Това беше стартовата позиция на човек, който няма дисциплина. Затова и много диетолози ще кажат, че най-вероятно нещо, което съм ви казала в това видео е лошо. Аз лично смятам, че е окей, защото смятам, че
ти трябва да направиш всичко необходимо, ако нямаш дисциплина, да си я изградиш. Независимо дали това ще бъде да започнеш с диета, която все пак ядеш всичко и не се ограничаваш твърде много, просто за да си достигнеш до някаква цел и да си изградиш дисциплината и след това ще направиш както аз правя в момента. Или ако си човек с много воля, директно ще започнеш с много здравословни ястия. Същото е с тренировките. Същото е с работата. Направете каквото е нужно, абсолютно всичко, за да си улесните живота. Лошото нещо е да не си улеснявате живота и да си мислите, че може да минете през всичко и да изкарате всичко. Не можете. Имаме определена енергия в деня, имаме определени часове в деня. Не може да направите абсолютно всичко. Затова си улеснете живота максимално. Пример ви давам, аз мразя почти всякакъв протеин, просто не му обичам вкуса изобщо. Затова сега ще започна да си мил препвам, за да може да си достигам таргета за деня. Защото ако го оставя на воля, аз ще избера въглехидрата винаги преди протеина. Когато сте си стегнали дрехите за фитнеса от предната вечер, когато сте си сложили един планер на бюрото и сте си написали целите за следващия ден, тогава лошите решения са много по-трудни. Тогава вие трябва мислено да решите да направите по-лошото нещо за вас и най-вероятно вие ще изберете по-добрия избор. Този, който вие вече сте си подготвили. Така че подготвяйте си всичко, което можете предварително. И моля ви, спрете да романтизирате липсата на последователност. Когато казвате, аз съм човек, който или всичко, или нищо. Новия ми живот започва в понеделник. Ама кой понеделник не е ясно. Чакам перфектната възможност, знак от Господ. Лоши фрази, които оправдават липсата ви на консистентност. Изграждането на дисциплина е скучно. Да, най-вероятно ще бъдете по-скучни, но това ще ви доведе до по-добър живот. И един ден ще ви питат как го направи. Дай ще ви дам личен пример, за който ми стана много смешно онзи ден, като се сетих. Преди много години бях в много лоша компания с приятеля ми, те бяха негови приятели. И вечерта бяха станали там да пият, да се друсат какво искат да правят. Аз получих вдъхновение и отидох на страна и започнах да си пиша. Тогава не бях писател, нямах никаква идея, реално бях писала единствено песни с баща ми и това беше единственото нещо, което познавах. Баща ми беше починал и на мен ми беше много мъчно за него и исках да си напиша един текст за него. Цяла вечер ми се подиграваха тези трепки. Аз не исках повече да се виждам с тях, но моя приятел се виждаше с тях и нямаше как от време на време да не ги видя и пак продължаваха да ми се подиграват. А сега кой къде е? Аз съм писател, а те все още са си отрепки. Това трябва да ви е за урок, че вие трябва да промените своята самоличност. Трябва да станете човека, който прави нещата независимо как се чувства. Представете си, ако бях оставила тези идиоти, които се подиграват на хората, които правят нещо по-добро от тях, да ме травмират и аз да спра да пиша, за да съм готина. Бог знае, ако бях готина като тях, дали нямаше да съм умряла от някоя свръхдоза сега, но за това помогна начина, по който говоря на себе си. Вместо да казвам, искам да тренирам, казвам, аз съм човек, който се грижи за тялото си, аз съм дисциплинирана. Вместо да казвам, искам да пиша, аз казвам, аз съм писател. Това е нещо, на което ви учи и манифестирането. Вие да промените начина, по който мислите за себе си. Когато ви казвам, пишете аз съм така и така, дори да не вярвате в онзи магичен елемент, че ще получите нещо от тази енергия, която изпращате, най-малкото вие препрограмирате мозъка си да мислите, че сте такъв човек. Ако си повтаряте едно нещо достатъчно пъти, ще започнете да го вярвате. И най-важната точка за мен е: намери начин да се върнеш обратно, когато направиш нещо, което да те дръпне назад. Хора сме, абсолютно нормално е в някакъв момент да вървим 2 крачки напред и после да направим 1 крачка назад. Най-важното нещо е да продължаваме да се връщаме и да го правим отново и отново. Ще ви дам най-близкия ми пример. Преди няколко дни излезе сериала Off Campus, много го харесвам и естествено трябваше да седна да го гледам. Обаче толкова много нямах време от работа, че трябваше да направя компромис със себе си и да седна да го гледам късно вечер. Естествено това е едно от най-лошите неща, които можеш да направиш, защото ако си човек като мен, който няма самоконтрола да спре да гледа сериали или да спре да чете любимата си книга или да спре да скролва, тогава вечер абсолютно не трябва да ги правиш тези неща, защото ще си развалиш съня. Естествено аз го направих, развалих си съня и следващите няколко дни ми бяха супер трудни, защото не можех нито да си свърша рутината, нито да снимам на време, нито да правя каквото и да е, което ми е полезно. Вчера бях толкова изнервена,
нервена, защото когато свикнеш да спазваш обещанията към себе си, моментите, в които не го правиш, те карат да се чувстваш гадно. И ако продължиш твърде много време, ако не се върнеш на следващия ден обратно, ако продължи това примерно една седмица, ти си толкова изостанал назад, че в този момент е момент, в който винаги се отказваш, момента, в който те пречупва. Това е момента, в който трябва да се научиш да се връщаш обратно. Да не разчиташ на това ужасно лъжливо чувство, че си изостанал, че не можеш да се справиш като другите, че ти просто не си дисциплинирана. Точно в този момент трябва да превъзмогнеш това чувство. Беше ми супер трудно, отнеми цял ден да свърша една задача, която принципно ще ми отнеме 2 часа, но се насилих. Направих го. Днес се събудих и започнах от сутринта да си правя нормалната рутина, дойдох веднага да снимам, ще се свърша нещата. Вчерашното насилване и превъзмогването на негативното чувство, отдаването на един ден за една задача, която принципно би ти отнема много малко, но ти я правиш за цял ден, защото едва се насилваш, това е рестарта, от който най-вероятно имаш нужда, ако изпитваш това негативно чувство към себе си. Направиш ли го, превъзмогнеш ли тази ментална бариера, на следващия ден ще ти бъде 10 пъти по-лесно да станеш и да започнеш от начало. Всъщност ето тук е пример как се изразих грешно. Да започнеш от начало е лош майндфрейм. Ти просто продължаваш да си вършиш работата. Или продължаваш диетата. Или продължаваш целта ти, не започваш от начало. Ето това е пример как въпреки, че го знам, подсъзнателно мозъкът ти мисли по този начин, защото е програмиран по този начин и отнема време да се препрограмираш. До тук покрихме дисциплината. Това мисля, че е предостатъчно за човек, който те първа започва да я изгражда или започва да се връща към дисциплината, ако я е загубил. Могат да се направят много видеа с определени методи, определени трикчета, но за момента това ви е предостатъчно. Не дейте да си пренасилвате мозъка с всичко наведнъж. И сега ще ви дам един бонус контент как да накарате мотивацията да работи за вас, а не вие за нея. Много е важно да залъжете мозъка си, да имате по-малко мотивация всеки ден, вместо един голям бърст на мотивация от едно видео, който продължава твърде кратко време, защото така ще свикнете с дисциплината много по-лесно. Първото и най-разпространено нещо, разбира се, е Vision Board. Тук не говорим да си сложите снимка на Малдивите, как отивате там. Тук по-скоро говорим да сложите снимки на процеса. Да кажем, вие знаете, че за да отидете там трябва или да съберете пари от сегашната ви работа, или да напуснете работа и да започнете своя, или да си апгрейднете бизнеса, примерно, за да имате достатъчно пари. Съответно, слагате снимки на тези неща. Искате здраво, яко стегнато тяло, окей, как се стига до там, здравословна храна, тренировки, може да бъдете, примерно, много килограми, след това да си сложите средни килограми, накрая да си сложите желаните килограми. Така си разбивате целите на много по-малки целички и така не разчитате да видите снимката на това тяло, което в момента ви се струва недостижимо и всеки ден да се мотивирате от него, защото това няма да стане. Ще има дни, в които мозъка ви просто ще ви говори негативно. Така разчитате да виждате стъпките и процеса през това време и да се мотивирате от малките неща. И разбира се, мотивираща среда, ако имате хора, които ви мотивират, използвайте ги, говорете си с тях за целите ви, говорете си с тях за нещо мотивиращо. Заобградете се с неща, които тригърват действие. Мозъка ви трябва постоянно да вижда посоката, иначе се връщате към комфорта. Искате да бъдете определен човек. Окей, какъв е лайфстайла, каква е енергията на този човек, какви са чувствата, които изпитва? Може да си ги сложите на wallpaper, на десктопа, да си принтирате снимки, да си направите vision board, да си ги сложите на огледалото. Има хиляди варианти. Заобградете се с стъпките, с малките неща, които ви правят човека, който сте. Заобградете се с малките стъпки, които ще ви изградят дисциплината. И романтизирайте процеса, накарайте живота ви да се чувства като филм. Мозъка повтаря неща, които асоциира с удоволствието. Не знам дали знаете, но всъщност естетиката не е просто нещо, което сега е станало популярно заради момичетата. Всъщност тя тригърва определена част от мозъка ви, която ви кара да изпитвате удоволствие. Искате да тренирате, купете си едно кют аутфитче. Искате да излизате по-често, вземете си една дрежка, която ви кара да се чувствате комфортно навън. Хубава чаша кафе или чай докато работиш, чисто бюро, плейлист, свеж, красиво тефтерче, красив планер. Използвайте всички тези неща в ваша полза. Те са
във ваша полза. Препоръчвам дори да ги използвате, да си направите малки ритуалчета преди нещата, които искате да свършите. Може да имате определен плейлист, който слушате преди да отидете на работа или тренировка, да си сипете кафето преди да свършите това или по време на това, да си запалите свещ, докато си пишете в журнала или докато си планирате следващия ден. Направете си плейлист, докато си подготвяте храната за следващата седмица. След време мозъка ви започва да свързва малките ритуалчета, които имате, с действие. И моля ви, спрете да консумирате контент, който ви кара да се чувствате по-зле. Не може да очаквате дисциплина от мозък, който е overstimulated, който ви кара да се чувствате слаби. Всички сме виновни за doom скролинга, седим и скролваме 3 часа, 5 часа. Вижте колко време си седите на телефона. Наистина, ограничете го. Телефона за мен, ако не работите това, трябва да ви бъде най-последното нещо, което да правите. Просто да седите в социалните мрежи е абсолютно безсмислено, без да изкарвате пари от тях. Спрете да консумирате контент, който ви поставя в ролята на жертва, който ви рейджбейтва и ви кара да пишете негативни неща или ви кара да чувствате негативни неща. Токсични клюки или всякакви неща, които ви карат да се чувствате, сякаш имате нужда от това да си почивате повече, отколкото имате нужда от това да имате дисциплина. Липсата на енергия много често е психическа. Много често нямате проблем с нещо специфично, имате проблем с това, че мозъка ви се програмира така, че постоянно да търсите комфорта, съответно това ви кара постоянно да нямате енергия, че постоянно се чувствате негативно за себе си и отново това ви сваля от енергията. Заклевам се, в който искате, обещавам ви го, започнете ли да станете по-дисциплинирани, ще имате повече енергия. Колкото повече неща правите за себе си в един ден, толкова повече енергия ви дават те. Колкото повече цъквате този ментален лист, цък, направих го. Цък, мога да разчитам на себе си. Цък, аз съм стабилен човек. Толкова повече ще се изпълвате с позитивизъм и енергия. В началото целта ви не трябва да бъде прогрес, а трябва да бъде доверие. Доверие към себе си, че ще го направя. Както казах, започвайте с малки цели. Също така проучванията показват, че е 42% по-възможно да си извършите целите, ако си ги записвате някъде. Така че може да си вземете журнал, може да си вземете планер, може да си вземете просто едно тефтерче, няма никакво значение. Ако това ви усложнява живота, аз препоръчвам да си вземете нещо красиво, което на вас много ви харесва, но ако това ви усложнява живота за момента, просто вземете един бял лист. Може да си го правите дори на ноутапане в телефона. След си навиците, служете си чеклист, когато тиквате една кутийка, получавате допамин. Мозъка обича доказателства, че вие се движите напред. Започнете да се държите така, сякаш бъдещето ви аз ви наблюдава. Дори може да си направите алтернативно его. Ако версията на вас, която има това, което вие искате, ви се струва толкова далечна, че не може да я видите и не може да повярвате, че вие сте този човек, окей, създайте си допълнително его. Това е много популярно дори при певците, те си създават друго его, за да може да пишат песни от гледната точка на това его. Вие си създайте друго его, за да може да живеете живота, който този друг човек живее. Това за мен работи особено добре, ако имате проблем с травми с родителите си, да си мислите, че вие идвате от много прекрасно семейство и да взимате решения по начина, по който един човек, който е израснал в здравословно семейство, би взимал, а не един човек, който е израснал в токсично семейство. Ще направя отделно видео на тая тема, но това е много добър пример. Как би взимал решение човека, който искате да бъдете, това ваше друго его. И финално ще ви кажа, всички жени обичаме наградите, награждавайте се след като сте направили това, което трябва. Пример, как се учат кучетата, когато искате да ги научите да сядат, ами веднага им давате наградка, когато го направят. Същото се случва и с мозъка ви, когато винаги награждавате себе си веднага след като направите нещо, което ви е било много трудно. Вземете си един готин душ гел, който мирише много хубаво, изкъпете се така хубаво и си кажете афирмациите след тренировка. Вземете си любимата напитка след като сте свършили работа. Направете си една релаксираща рутина след като сте имали много продуктивен ден. В началото не ви трябва огромна мотивация. Не ви трябва и огромна дисциплина. Трябват ви малки сигнали, които казват на мозъка ви, това е човека, в който аз се превръщам. Дисциплината не се изгражда с един голям жест или с едно голямо нещо, което правите. Тя се изгражда с малките избори, които правите всеки ден, които правите достатъчно дълго, че да ви превърнат в такъв човек. Повечето хора чакат деня, в който ще се почувстват различно,
Но животът ти се променя в деня, в който спреш да чакаш, започнеш да действаш и започнеш да доказваш на себе си, че си човек, който си държи на думата. Заклевам се, хора, тук ще ви оставя една снимка колко зле изглеждах и се чувствах, когато нямах никаква дисциплина и постоянно се самонаказвах за това нещо. И вижте ме сега, личи ли си колко по-добре се чувствам? Дори това, че днес станах и направих това видео, днес е неделя, хората си почиват, аз съм станала тук и ви говоря. Знам, че това видео ще помогне на някой, защото за минималното време, в което започнах да правя видеа, толкова много хора ми писаха, вече над 50 момичета правиме рестарта. Много ви благодаря за доверието. Всичките тези неща ме мотивират толкова много, че тези чувства от предните дни, когато не правях нещата, които исках да правя, вече изчезнаха. В момента аз се чувствам сигурна в себе си и, както се вижда, аз съм щастлива. А щастието те прави по-красив и отвътре и отвън. Когато си по-красив, всеки се чувства по-добре. Няма нещо, което да е по-секси от това да имаш дисциплина. Толкова време съм завиждала на хората, които от малки са се научили да имат дисциплина, които са ходили на спортове, които са им вкарали дисциплина, или са имали по-строги родители и са ги научили на дисциплина. И в момента се чувствам толкова вътрешно удовлетворена, че имам дисциплината да започна нов профил от нулата. Това е толкова трудно, когато си изградил друг профил с последователи. Губиш си цялата аудитория, можеш да загубиш всички спонсорства. Супер страшно е. И въпреки това, фактът, че го правя, бие този страх, защото ме кара да се чувствам много по-щастлива, сигурна в себе си. Просто аз знам, че няма да позволя да бъда този човек отново, защото аз съм изградила увереност и сигурност в себе си, че ще направя нещата, които трябва, за да бъда най-добрата си версия. Благодаря ви, че гледахте това видео, благодаря ви, че ми се доверявате за пореден път. Ако още не сте се абонирали за канала ми, направете го. Ако не знаете откъде да започнете дисциплината, гледайте видеото за 90-дневния рестарт, ето тук ще го оставя. Ще съм ви много благодарна, ако коментирате в какво искате да изградите дисциплина или дори едно сърце да ми оставите, ще ми помогнете много на алгоритъма. Благодаря ви. Целувки, обичам ви!